Празник на сламата? Ами, може би, защото тук има много сено и много поляни и може да си поседиш на сламата. Плюс това видях, че има някаква игра с слама, де всички се замерят с слама. И мисля, че за това. Празнуваме още една година, в която, нали, е събрана реколта, в която земята е била плодородна и сме събрали неща, с които ще направим всичко, което правим през следващата година. Така че това е празника на хармоника, е празника на плодородието и на сламата. Ами всички тези хора са дошли тук, защото мисля, че защото им е приятно, защото харесват хармоника, защото някакси се е събрала една такава общност от симпатични хора, които споделят по-скоро общи ценности. Наистина днеска много хора идват и ми казват, много е приятно, защото се усеща настроението между хората и защото има такава една някакси общност от хора, които търсят някакси нещо, да има нещо хубаво. Хармоника има доста клиенти, които искат да видят наистина къде, какво, как се случва и имат много доверие в продуктите, в марката и с удоволствие да видят един празник хармоника да споделят, за което човек няма как да не се радва и да е благодарен. Правим мандра тур всяка година. Всъщност ние се опитваме мандрата да е отворена винаги, когато някой иска да види. Много често има хора, които са скептични към това, което правим. Единствен начин да спечелим такива хора и да ги убедим, че няма нещо, което да крием, е да бъдем отворени, да кажем, заповядайте, елате и се убедете сами. И мандрата е много близо до София и много хора идват непрекъснато. И семейства с деца, и възрастни хора, които се интересуват. Просто много често идват хора, които искат да видят сами и да се убедят за себе си в това, което правим, че наистина казвам истината. Емоцията тук е наистина благодарност и радост от това, че едно малко нещо, една малка идея е пораснала и се развила като от малко семе до голямо дърво.